Здравейте, приятели! Днес чаленджа е: всеки отбор има по 5 задачи и който първи ги изпълни, печели! 3, 2, 1, старт! Започваме! Айде! Намери ли? Голата е готова. Това е глобичката на колата на таксито. Ева бакшишче. Продължаваме. Направи нещо, нещо смешно. Да, също да е. Така, това е. Търси ми салфетка. Салфетка? Дай пак там. Hello, boss. Can I have a napkin? Yes. Получава го, Данчо. Yes, thank you very much. Получи го. Получи го. Thank you much. Така. Остана. То малко хубавия ориз да се види. Ориз. Hello. Can I ask, do you have any plastic fork or a spoon? We have the wooden one there. Wooden one. Добре. Thank you very much. That's all we need. Amazing. Have a good evening. Да, ама ако искаш не го питай, директно отиви пред него и се снимай. Just the shirt, not you, just the shirt. How could you? Not the shirt, just the shirt. Man. This is the guy. 3, 2, 1. Така. Чаленджа е готов. Колко време имаме? Да спра ли? О, 4 минути. Ще са ни нужни. 3, 2, 1, старт. Така, чаленджа започва. Таймера върви. Така меню става ли? Не, трябва да е меню. На листа хартия. На хартия. О, няма брат, не се приема. Искате да бъде хартиено ли? Да, хартиен трябва да е. Пепър, но пепър. Окей. Не се приема. Айде. Приемаме на там. Следващия ресторант. Тук имат физикал меню, брат. You can have a look on the kiosk there, yeah? You will be the picture, you can have a look Окей. Нямат флайери. Ето ги, на палеца. Масле. Готово. Едното чалендж изпълнено. Колко? 14,90. Браво, е! Ето тук. Ето е баш син химикал. Намерих го. В Бирмингъм има събор, как да го наречем, не знам. Така, меню. Меню? Тикнато. Do you want me to take picture of you guys? No, we're alright, I'm alright. Това се като спид, брат. Да, чат. What should we do, chat? W's in the chat. W's in the chat. Can you pose with me for the photo? Yeah. Like a statue, like this, please. I need people. No, you as well, brother. No, for picture. Don't worry. I don't like it pictures. Can you pose? No? No?
А тия са тия деца вече ми отказаха един път. Една друга статуя. Ела на другата статуя. Добре. Питай ги пак, питай ги. Take picture of me as well. Or pictures. Two pictures. За съжаление, дами и господа, никой не поиска да се снима с нас. Не знам защо. Предаваме се. Сме грозни. И с това завършваме нашия чалендж. Те загубиха. Не загубихме, те спечелиха. Следните ще станат първи.